Здравейте, скъпи приятели! С вас е Дими от Академия Красив и щастлив живот. Темата е Живейте тук и сега, в настоящият момент и бъдете благодарни за абсолютно всички неща, които имате във вашия живот. За абсолютно всичко благодарете. За всички неща, които имате във вашия живот и за всички неща, които ще получите. Бъдете благодарни, защото само тогава ще може вие да получавате още и още хубави неща във вашия живот. Защото тогава вие се намирате в позитивната енергия. Вие сте в високите вибрации и по този начин ще може да привличате само хубави неща. Само хубави неща във вашия живот. А когато вие се фокусирате, когато се намирате в ниските вибрации, постоянно мрънкате, оплаквате се и по този начин вие привличате още негативни ситуации. Така че е много важно вие да се фокусирате върху настоящият момент. Да живеете живота си тук и сега, в настоящето, в настоящият момент. Защото има хора, много хора, мислят постоянно или за миналото, или за бъдещето си. И постоянно мозъкът им прескача ту в миналото, ту в бъдещето. И това не е добре, защото за да може ние да имаме хубаво бъдеще, е много важно да се фокусираме върху настоящият момент, да живеем живота си тук и сега. И освен да се фокусираме върху настоящият момент, е много важно и как се чувстваме, какви емоции излъчваме точно сега в този момент. Запитайте се сега как се чувствам аз, какво е моето емоционално състояние точно сега в този момент, какви емоции изпитвам сега, защото каквито емоции излъчваме сега в настоящият момент, каквито емоции имаме, това и ще привличаме за в бъдеще. Ако ние имаме хубави емоции, поддържаме високи вибрации и всичко, което чувстваме отвътре, е само любов, благодарност, тогава ще идват само хубави неща в живота ни. Ще привличаме вълшебства в нашия живот и за в бъдеще. Така че сегашното положение, настоящият момент, определя нашето бъдеще. И за това е много важно да се фокусираме върху настоящият момент. И да живеем живота си тук и сега, в миналото, в настоящето, защото миналото си е било минало, а бъдещето си е бъдеще. Разбира се, много е хубаво да правим планове и за бъдещето, да планираме нашето бъдеще, но е важно какви действия, какво ще започнем да правим сега, в настоящият момент. Какви действия ще приемем сега за нашето бъдеще, но е много важно и как подхождаме, как се чувстваме, когато започнем да действаме, за да сбъдваме нашите мечти и как се чувстваме, по какъв начин действаме, за да случваме нашето бъдеще. Ако изпитваме постоянно страх, негативни емоции за нашето бъдеще, за това, което искаме да получим, да предприемем по-скоро, ако винаги предварително тръгваме с негативна нагласа, винаги сме негативно настроени, със сигурност няма да имаме хубаво бъдеще. Затова е важно да поддържаме високи вибрации, да бъдем позитивни в настоящият момент. Ако сега точно в този момент се фокусираме върху негативните неща, мрънкаме, оплакваме се, и си казваме, ама то това как ще се случи? Примерно, за в бъдеще са ми нужни пари,
нужни са ми знания, нужни са ми някакви си ресурси, нужни са ми много неща и се фокусираме върху това, което нямаме, фокусираме се върху липсата, то със сигурност няма да получим това, което искаме. И няма как да привлечем хубаво бъдеще. Затова, скъпи приятели, много е важно в настоящият момент, сега, точно сега, в този момент, да се стараем до толкова, колкото се може да бъдем повече в позитивната енергия и да изпитваме хубави чувства на радост, на благодарност, защото ако само тогава ние ще имаме хубаво бъдеще, колкото се може повече да бъдем в тези емоции. Но ако не се случи пък нещо лошо, някаква негативна ситуация, какво да направим в този момент? Първото нещо е да започнем да благодарим. Да бъдем благодарни за този момент. Да сме благодарни за кармичният урок, който сме получили. И да намерим позитивното в тази ситуация. Да бъдем благодарни и да се радваме, че нашата душа израства. Нашата душа израства, учи нови уроци, независимо дали е по трудният начин. Със сигурност много от вас ще си кажат: ама да, как да започна да благодаря за нещо, което ме е накарало да се чувствам зле? Тук мога да ви кажа, ако наистина ви е много трудно и наистина не можете да се справите с това, не може да намерите урока в тази негативна ситуация, започнете първо да благодарите за нещата, които имате. Първото нещо е да започнете да благодарите за нещата, които имате, и след това ще ви стане много по-лесно да благодарите за такива негативни ситуации и да търсите кармичният урок в такива негативни ситуации. Да търсите кой е бил кармичният урок и кое е било позитивното в тази ситуация, на какво ви е научила вас. И тогава вече след това, на по-късен етап, ще започнете да благодарите и за нещата, които все още не сте получили. Важно е да благодарите за нещата, които все още не сте получили, да ги почувствате, да ги визуализирате, че вече ги имате, че вече сте ги получили, да бъдете благодарни за тях. И със сигурност ще получите много повече блага във вашия живот. Може да споделите в коментарите, след като сте направили тази практика, това упражнение. Може да напишете как се чувствате в момента, какви емоции излъчвате точно сега в този момент. Практикувате ли тайната сила на благодарността? Ще се радвам да видя вашите коментари. До скоро от мен, с вас беше Дими. Вълшебна вечер!